Много специални поздрави, с които продължаваме за колегите на Моложенеца, за всички приятели, всички колеги Емил от Търговище. Каним на дансига. Шефът ми е една девица. Шефът ми всеки за Моложенеца и за неговите колеги. Шефът с кеф заплати плаща. Няма друга фирма като нас. За най-добрата фирма на здраве. Нашата фирма е номер едно. Оборотна и нелици. Данъчните кефят ми се здраво. Малеле, а от мой редовно имаме право. За Емил Търговище. Най-добрата фирма, наша е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. И за Моложенеца. Милиона, после мила ще те водя. 100, 200, 300, Барселона. Тази година ще направя 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя. 100, 200, 300, Барселона. Леле, най-добрата фирма ти е све. Най-добрата фирма ти е све. Най-добрата фирма ти е све. Аплодисменти, дами и господа, за най-танцовалните съдбари днес. Страхотни се. Sevdası sonsuzumdur. Aldığım her nefeste. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim vefalı sevgilim.
ще се случи. Сега ще връча микрофона на нашия многоуважаван кум, който иска лично да пожелае своите желания и да изнесе една хубава кумова реч. Скъпи гости и приятели, добре дошли на нашето хубаво приятели. Днеска е наш щастлив ден. Женим брат ми, да са живи и здрави, Мустафата и Лейлята. Искам да поздравя всичките гости, които присъстват на сватбата и да кажем едно на здравица за тяхното здраве. Само да кажа на младоженеца, батко ти да вика и ще дърпа ушите, ако още веднъж избягаш. Ти чу ли преди малко какво каза? Какво чу? Аз сега повтори каза. Добре дошли. Така, добре дошли. Той всеки го знае, така? Слушам. Нашия прекрасен ден, Така, нашата сватба, Лейля и Мустафа. Каза Лейлята. Лейлята Добре, айде да не го такова повече. На здраве на всички, обаче освен това искам да кажа сега, ако позволите, от името на кумовете. Тук при мен на Булшевската маса, скъпи сватбари, има две много красиви бутилки, които са личен подарък от кумовете за младото семейство. Още веднъж с най-искрени пожелания за здраве и много любов, винаги да сте заедно, ръка за ръка. Аз пък пожелавам тези хубави бутилки, когато ги отваряте, да ги споделите с кумовете. Една хубава сребърна бутилка за сребърната сватба и златната, както се досещате за златната сватба. Сега вече вдигнете чашки. Заедно кажете си едно хубаво на здраве. Казвам на здраве на вас, на вашите гости. Кума вече виждам, че е напълнил джоба с тлъста пачка пари, която след малко ми се струва, че ще бъде измъкната тихомълко, защото сега настъпи момента, в който ще поканим нашите очарователни танцори, аплодисменти за тях и за най-хубавите сватбени дарове. Айде, Жега! Къде отиваш? Къде отиваш? Айде! Чакам ви на дансинга. Нямат край номерата на кума. Господина, който ще танцува на кума, да дойде тук при мен на сянката. Играйте са! Добре, заповядай!
момчета. Сега обаче предлагам да помагате малко на половинките си. Нещата с питката. Куме, излага се, куме. Отидаха семейните пари, виж, тая торта излезе вече 200 лева. Помагай. Първия учебен ден, защото разбрах, че още е ученичка. Така като гледам, даже и за бална рокля събра пари. Браво! 4 човека, вземем парите. Милички, вземете си сватбените дарове, искам една хубава снимка да си направите общо тук за спомен. Аз каня всички сватбари, нека да заповядат на дансинга, защото сега следва нещо лично избрано от сърцето на диджей Толо. За всички гости за най-традиционните продължаваме с едно тайчево хора, заповядайте, дами и господа.
Аплодисменти за най-танцовете. Продължаваме и с една чудо. Аплодисменти, дами и господа, спокойни се. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не ме оставяй, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само съм си, за остали си, не ме буди, а погледни ме и нещо се лови ме.
душата, че дете има там по света. Сега пред мене ти стои и вярвам на сърцето си. Напълни го с любов, любов и светлина. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не ме оставяй, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само съм си, сън остани си, не ме буди, а подари ме и нещо вземови ме, да съм щастлив, поне сега. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не ме оставяй, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само съм си, сън остани си, не ме буди, а подари ме и нещо целуни ме, да съм щастлив, поне сега. Много за всички танцуващи и най-вече за наши младоженци, за всички най-близки на нашето младо семейство, поздрави! Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгаря. И проклинам дните си, и изпих парите си, молех се и учех се, как да те забравя. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгаря. И проклинах дните си, и изпих парите си, молех се и учех се, как да те забравя. Опреля и оставява, но сърце те нося, цял живота с тобой оставам, макар и прося. И си моето имане, ти ми се душата, мой ангеле, моя сладка ръка. Опреля и оставява, но сърце те нося, цял живота с тобой оставам, макар и прося. И си моето имане, ти ми се душата, мой ангел си и моя мъка. Снегове и ветрове, тихи летни утрини, сънища и спомени, бавно ме изгаряш. И отминам онзи миг, който Бог ми размени. Моля се и питате, как да те забравя. Снегове и ветрове, тихи летни утрини, сънища и спомени, бавно ме изгаряш. И проклинам онзи миг, който Бог ми размени. Моля се и питате, как да те забравя.
танцуващи, страхотни бяхте, скъпи сватбари. Сега обаче ще помоля малото семейство да остане на дансинга заедно с комата, защото настъпи момента, в който ще определим с помощта на сватбената погача кой от вас двамата ще командват, както се казва в семейството. Обръщате се гръб в гръб и протягате ръце високо над главите. Скъпи младоженци, готови ли сте? Дигнете високо ръце. Я да видим, ако дигнете ръце, дали ще стигнете битката обаче. Нашата кома е доста висока и стройна. Аз предлагам да я подадеш, да могат да я хванат и заедно да откроим до 3. 1, 2, хайде 3! Дигнете високо ръце, за да видим кой какво парче има. За първи път ми се случва такова нещо. Направо да беше подарила на булката. Браво! Страхотно! Може да оставите. И сега, въпреки всичко, да не забравяме кой е главата на семейството. Аз искам да им кажа, че няма значение кой е очупил по-голямото парче. Мисля, че когато се уважавате, когато споделяте общи мечти, общи цели, гаранцията за щастлив брак е на 100%. Това е важно. Аплодисменти още веднъж за тях. И сега, куме, би ни взел погачата. Сега ще направим една игра. За целта искам при нас да заповядат 4 момичета и 4 момчета. Задължително да са двойка, да отбележим. Аз съм от Драгановец. Не съм от Черкова. Така, още 2 момичета ни трябват. Не знам. От към първо трябва да бъде дамата. Аз да се избера. Сега, след малко затваряме очите на младоженеца. Затваряме очите на младоженеца. Всички дами идват тук при мен. И той трябва да пипне на всички дами ръцете, дясната ръка. Да познае с затворени очи. Няма да е дясната, защото тук така имаме какво. Трябва да познае с затворени очи кой номер е неговата съпруга. О, браво! Сега ви пляскате, но малко предварително. Ще пляскаме, ако познае, дано да познае. Така, куме, къде си, куме? Тиха! Куме! Не сме на работа. Ела тук сега. Искам да затвориш очите на брат си. Така, тук така може да дойдете на сянка двамата. Елате тук на сянка. Сега. Страх да пипнеш първо ръката, после наследство. Това беше дама номер 1. Така, дама номер 2. Наследство пипаме. Дама номер 3. Дама номер 4. Имаме дама номер 5. Имаме дама номер 6. Имаме и дама номер 7.
както си, подавам микрофона. Кажи ми кой номер беше твоята съпруга. 4. Има пипай, чакай. От 1 до 8 кой номер? 3. Аплодисменти! Пусти, браво! Много добре се справи. Така, сега. Ти се справи добре. Да видим обаче сега съпругата какво ще направи. Аз предлагам пак кума да затвори очите на Булката. Булката нека да заповяда тук. Куме затваряш. И да не е по ръцете. Къде? О, почна съм. Не. На всички да пипне дясното ухо. Ушичките. Така. Бубо да ни гледа. Сега да огледам първо ушите. Който е ухо, порци няма тук. Аз да погледна. Оглеждам си ги. Тъй ли? Добре. Така, почваме с ухо номер 1. Ти си номер. Първото мъжко ухо. Аз мога да кажа. Така, ухо номер 2. Много свирите. Номер 3. Номер 4. Те тук всичките са леко с бърдички, стана много опасно. Номер 5. Номер 6. Номер 7. Номер 8. Номер 8. Така, сега няма да отваряме. От 1 до 8 давам микрофона, казваш кой номер. Преди да кажете вие две, тя го каза. Аплодисменти! Много добре се справихте. Сега, макар с затворни очи, тя си го позна, той също нея си я позна. Но има един господин, който, независимо дали Булката ще бъде с отворени очи, дали ще е с затворени очи, дори и пред нея да има 1000 мъже, винаги ще познае кой е той. И в момента не говоря за младоженеца. Тя се досеща, говоря за нейния татко. Сега каня при нас, нека да заповяда. Бащата на Булката къде е? Чакаме го! Бащата на Булката! Къде остана? За теб и за твоята дъщеря. Аплодисменти още веднъж за тях! Gözümün önünde büyüdün, göremedim beni. Affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim. Beni affet kızım, bir lafın yeter.
Аплодисменти още веднъж звукът за нейния татко. Страхотни сте. Тате, отиди, поизбърши малко сълзите. Успокой се, целуни си принцесата и не забравяй, че винаги ще си остане твоето малко момиченце. Аплодисменти още веднъж за тях. А сега, лично и категорично, куме, как правят чашите на сватбата? Зън, зън! А банкомата как прави? Айде тогава, жега! И всички тигри ги чакаме на дансинга. Страшно уважаемци за кръстниците, за приятелите. Айде, Джейхански. За човека, който работи с най-много пари, за кръстника. Колко е красива, руса стройна, секси, але много дива. Ей, брат, вижте колко е красива, руса стройна, секси, але много дива. Стой на походка, дълги крака, искам да е моя за вечерта. Стой на походка, дълги крака, искам да е моя за вечерта.
всички колеги, за всички приятели на нашите младоженци. А сега, дай! И с заразата поздравите! За всички сълбари, за приятелите на младоженеца, айде шили помпа! Айде черговна! За рибарите. И за красивия следва нещо много специално. За България, за младоженеца.
Гамбурова. Басър! Басър! И сега седи от стража. Айде стража! Стражарите! Хей!